Не винаги е нужно да стигнеш до другия край на света, за да откриеш неизвестни кътчета, неподправена красота и купища неразказани истории. Усещане за България. Една поредица, в която заедно ще преоткриваме измеренията на понятието родна земя. С помощта на хора, които споделят своя собствен положителен прочит към богатствата на мястото, в което сме поели първите си глътки въздух.